العالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Allah да е доволен от всички вас за ибадета, който направихме, да ни го стори Кабул иншаллах, да начака на ахирета ибадета иншаллах. Моля Аллах азza ва джалля по време на ибадета, ако сме направили някаква грешка, да ни опрости иншаллах. Сега времето, което ще го прекараме тук 40 минути горе-долу, иншаллах и той да не ибадет. Знаете, че ако нията ни е заради Аллах, в момента мелайкетата правят вече дуа за всички нас, иншаллах да е кабул дуата, да сме част от тази дуа иншаллах. Аллах да е доволен за поканата от имама, от настоятелството, от Агу Шукри. По принцип той трябваше да говори, но даде аз да говоря. Аз да се чудя какво да правя пред очите. Темата, по която избрах, разбира се, че е свързана с вакъфа. Защо? Защото в Огняново тази тема вече една година близо, от миналия Рамазан си спомням, стана много такава гореща тема. Защо? Защото се видя, че Огняново, мюсюлманите в Огняново можат много и трябва да се стегнат да направят сериозни неща иншаллах. Защо? Защото виждам тук има от различни села хора. Огняново си е Лудогорец Делчев. Лудогорец Делчев си е Огняново. Там ще е идеалният център, а тук ще е скромният център иншаллах. Аллах да даде берекет да се развива повече вакъфа, но мюсюлманите са общност, която заслужават по-добри условия. Нашите деди, това, което ни го са поверили, ние трябва да го съхраним и да го надградим иншаллах. Виждаме, че другите обекти, които се правят, които се изграждат, правят ги с алеите, с градинките, с всеки един плюс, за да е разкошното место. А в населеното място най-важното нещо, това е, вижте отгоре, кубе. Кубе или купол или чадър за всички останали покриви. Мюсюлмани, колко по-са живи чувствата към джамията, Аллах субханаху ва та'аля в това село пуска по-голям берекет. Ако това го не ме разберете, ще ви дам още по-силен пример. Погледните по-горното село и по-долното село. Безлюдени. Защо? Защото няма берекет там. Няма берекет. Къде има берекет? Там, къде има ислям. Къде има ислям? Там, където мюсюлманите си са завързали сърцата за джамиите. Защо се завързват за джамията? Ами с някаква цел. Каква е целта? Да спечелим задоволството на Хак Теала иншаллах и да идем в джаннета Фирдяус. Но когато стане въпрос за какво? За джамия, може би трябва най-напред да си спомним за аятя сура Теубе, 18 аят, точно там съм отворил. Чуйте Аллах субханаху ва та'аля какво казва. Изграждат ги джамиите на Аллах. Кой ги изгражда? Онзи, който има иман в Аллах, който има вяра и в ахирета. Значи две важни неща има. Вярваш в Аллах и в ахирета. Значи подготвяш се и за ахирета. Защо? Защото Расул алейхи салату ва салам какво каза? Каза, който изгради или се грижи за домът на Аллах субханаху ва та'аля,
Аллах Азза ва Джалля ще се погрижи за него и ще му направи специално место в джаннета, специален дворец. А да се грижиш за джамията не означава, че ти трябва да иси покрив, или ти трябва да иси колона, или ти трябва да иси прозорец. Означава да ти е завързано сърцето и това, което можеш ти. Дори с прашинката тежест. Например, да идваш в петък само да почистваш джамията. Например, да идваш да гледаш дали парното гори, да идваш или да... Вижте, това всичко да го правиш заради Аллах Субханаху ва Теаля. Може да е малко, но при Аллах Азза ва Джалля става много велико. Всеки ден нещо да правиш за тази джамия. Всеки ден нещо да правиш за тази джамия. По-долу Аллах Субханаху ва Теаля в този същия аят казва, че това са хората, които са на пътя. Вижте, няма какво човек да не се оглежда в това огледало. Огледайте се да видите, че Аллах Субханаху ва Теаля не на всеки дава това напътствие да милее за неговия дом. Да се грижи за неговия дом. Да го прегръща. И да тера мотив и да каже, не, аз там нещо ще направя. Защо? Защото всичко в моя живот Аллах е сторил така, че да ми зависи от него. Какво ни ти зависи от Аллах Субханаху ва Теаля? Но аз пък едно нещо в деня няма да направя ли едно нещо. Ако не е в деня в седмицата, ако не е в седмицата в месеца, ако не е в месеца сега преди Рамазан. Ако не е преди Рамазан, в Рамазан да направя нещо аз за дома на Аллах Субханаху ва Теаля. И не казвайте, вижте, не казвайте, нали, нашата джамия, вашата джамия, тента джамия и така нататък. Това е Бейтуллах, това е домът на Аллах Азза ва Джалля. Той го казва директно в Коран Керим. И ние именно за това се придържаме и казваме джамията на Огняново, джамията на Гоце Делчев, джамията на Рибново. Нали, затова джамиите, за едно географско, за да се знае коя точно джамия, не че нещо. Но те са, вижте, всички те са дом на Аллах Субханаху ва Теаля. Но от всичките тези джамии, най-свещената джамия е Каабе. Който не е отишъл там, иншаллах да иде. Иншаллах да стъпи на тая святост на Каабе, вътре, на метафа. Да усетите там, вижте, в момента отвън е студено, нали? Тук е горещо. Обаче, като стъпите в Каабе, ще видите колко е свято това място. Не казвайте рано още. Не казвайте нямам възможност. Не правете това да стигнем до там. Защото това е най-святото место на Аллах Субханаху ва Теаля на дунята. Там има нещо като магнит, където като стъпиш и нали, усещаш как се прочистваш, усещаш как вярата ти се увеличава и не може да се опиши, иншаллах да го видите. Сега, като се говорим за да ти е свързан сърцето за дома на Аллах Субханаху ва Теаля, да милееш за джамията, да имаш милост за джамията, нали, да имаш сериозно отношение за джамията. Защо? Защото тук от тех двамата, от него и от него, аз съм слушал една дуа, ла дилла илла диллук. Ла дилла илла диллук. Това, когато човек си го изпращат, последната дуа с джамаат тук на живо, къде я правят, когато умира, тази дуа му правят пред дома. Ма знаете ли каква силна тази част на тази дуа? Вижте, ла дилла илла диллук. Пееш още, нали? Не се променя. Не се променя. Това е хадис на Расул алейхи салам. В който хадис Расул алейхи салам казва: Я Раби, ще дойде ден, в който ден няма да има никаква друга сянка, освен онази сянка, която си отредил ти. И тя ще е само за специални 7 групи хора. Момчетата, погледнете. Една от тези 7 групи сте вие.
не са имамите, не са мифтиите. Една от тези 7 групи са, справедливите ръководители. 2. Младежите, които са поели пътя към Аллах Субханаху ва Теаля. Демек вие. Аллах да доволен всички вас, повече сте от нас старите. Но вие сте в много специална група. В тази група, на тази сянка на съдния ден. Вижте, на денят на равносметката никой няма да влезе под тази сянка. Знаете, там горещината ще е възможно най-силно. Потта толкова много ще на човека, че чак ще потъва в потта си. От горещина. Но тогава да видиш какво е хубаво да имаш сянка. Аллах Субханаху ва Теаля тогава едни 7 групи ще ги викне под неговата сянка и ще каже: алате вие, алате. Кои? Младежите. И другата група, коя е та? Коя е тази другата група? Третата група. Това е онази група, които си са завързали сърцата за джамиите. Обичат със специална обич джамиите на Аллах Субханаху ва Теаля. Жалко за онези, които се оправдават: аз не вървя на джамията. Защо? Защото там има един човек, еди кой си. Вижте, джамията има място за всички. Джамията, вратата, не е заключена за никой. Джамията е с отключена врата за всеки един човек. Нисък, висок, стар, млад. С много гюнах, с малко гюнах, с много севап, с малко севап. За всеки един. И тя е приют за всеки един. Тя е уют за всеки един. Защо? Защото в нея се прави най-силната среща между Твореца и творението сечдето. Тук в джамията. Тогава си най-близко до Аллах Субханаху ва Теаля. И вижте тук място, където е възможно с някаква етика, с някаква норма. Вижте, тук няма, да кажем, някакви неща. Преди налъжаха, те преди 90-та година, казваха, че в джамиите има вампири. Вампирите казваха, че в джамията има вампир. Как? Не знам, това е вашето село. И лъжаха. Лъжаха младежите, че джамията е нещо много страшно. Не, напротив, тук е най-сигурната зона. В Турция, като има земетресение, най-напред приканват хората да влезнат в джамиите. Да тичат към джамиите. Защо? Защото това е най-сигурната зона. Най-спокойната зона. Там и убежището е най-велико. Защо? Защото там има мелейкета. Там, където има мелейкета, няма шейтани. А там, където има мелейкета, също така и коя Кабул? Коя Кабул? Доата. Доата. Това е специално място. Вижте, има специални времена, специални хора. Например, доата на говещия или времето в Рамазан преди ифтара. Вижте, специално време. И специални места в джамията. И ти ще отидеш на тази джамия и ще платиш тока. Ти ще отидеш на тази джамия и ще платиш водата. Ти ще отидеш на тази джамия и ще направиш боята. И какво? Няма да получиш награда ли? Вижте, Аллах не е гафил. Те едни казват не е каил. Тук така ли казвате не е каил? Не е каил, казват някакви. Използват този термин. Но по-точно не е гафил. Аллах не е нехаян за това, което се върши заради него. Вижте, Аллах прочита всичко, чете всичко, записва всичко. Знае всичко. И той, Аллах, в най-точното време, по най-хубавия начин, по най-честния начин, по най-справедливия начин, труда, потта, обичта, чувството на всеки един, който му е свързан с джамията, той ще му го върне. Аллах да ви го върне в домовете, Аллах. Да ни го върне берекет, да даде на всеки един бюджета, Аллах. Да даде берекет в здраве, Аллах. Да даде най-вече на ахирета. Аллах Азза ва Джалла го моля на всички, които се грижат за джамиите, да им построи джаннетски дворци, Аллах.
Ще кажете, това е малко далече. Вижте, тази камера е по-сигурна от тази. Тази камера след малко може да се счупи. Или може да изпре интернета. Или може да не е ненужна. Но ахиретската камера, особено за хаира, толкова важна. Толкова е нужна. Толкова е ценна, че там няма пропуск. Тук е прашинка и цент, нали вече, да не кажем стотинка, цент вече да дадеш за джамията. Нали, да го дадеш така, както Аллах аззаваджал иска, както вие го правите. Вижте, Аллах субханаху ва та'аля, нали, по така подходящ начин. Дясната като дава, лявата да не усеща, да излиза от сърцето, да излиза с чист ният и да излиза по начин, по който искаме Аллах да го приеме. Нали, да не го натякваме. Да не го натякваме. И да кажем, я Раби, да стане една трайна садака. Ние да изчезнем от дюнята. Сега ще изчезнем. Вижте, тук има много хора, които ги няма вече. Да ви разказва Кезим Ходжа. Или Шукри Ходжа. Колко хора са отминали през тази джамия. Пък и колко не са минали с нея. Жалко, нали? Жалко не милият за джамията. Те са изоставили, те са далече от нея. Техните сърца са студени към джамията. Но вижте, Аллах субханаху ва та'аля затова е казал. Една от 7-те групи специално, която на ахирета, и имамите затова правят тази дуа. Я Раби, в този ден, когато няма да има никаква друга сянка, този меитин, който на табутя, да молим да го приемиш ти, да го поканиш да е една от тези 7 групи. Да влезе под твоята сянка там. Нали, да под твоята закриля, под твоето убежище. Да го пазиш ти лично и да иди директно в джаннета. Ако искаш да си такъв, превързи сърцето. Превързи сърцето. Към какво? Към дома на Аллах субханаху ва та'аля. И в тази насока аз ще ви дам един пример. Салатил гаиб. За джаназе намаз. Това, което е останало в мен, Расул алейхи салату вассалам, когато живееше той в Медина, той живел в Мека и после се пресел в Медина. Въпреки че има огромна обич, огромна топлина към Кябе, той си тръгва от Мека с сълзи огромни. Обръща се към Кябе и казва: Кябе, много те обичам. И плаче, знаете ли, Расул алейхи салату вассалам тръгва се от Кябе и плаче. Той е роден на няколко, да кажем, 200-300 метра от Кябе. Той е роден до Кябе, край Кябе. Обаче се принуждава да се пресели на 500 км от Кябе. И отива, те го изгонват оттам, нали? Но най-вече съжалява, че се отделя от Кябе. От най-свещения дом на Аллах субханаху ва та'аля. Мъка му е, плаче. И си говори с Кябе, нали? Кябе, много те обичам. Но има той зададена задача да иде в Медина. И живее в Медина определено време. Докато живее Расул алейхи салату вассалам в Медина, една женичка умира и той не е разбрал за джаназето. Може би това е една от причината да има салях за джаназетата. Защо? Защото ето Расул алейхи салату вассалам казва: защо не ме известихте? Защо не информирахте? Защо не казахте, че тя е умрела? И отива Расул алейхи салату вассалам, отива и се обръща и кланя джаназе намаз към Кябе. Обръща се към Кябе, нали? При гробището, но не към гроба, а се обръща към Кябе. И кланя, тя вече е била погребана. Така кланят, например, джаназе намаз на шахидите.
Или пък за някой, който го няма, да кажем един човек от тук, отишъл в чужбина, погребли го са там и да се съберат тук джамати и да кланят гаиби в отсъствие на меичина. По принцип имаме условие джаназето да е пред нас, тогава да кланяме джаназа намаз. Това е задължение, нали, това е условие. Но в изключителната ситуация, Расул алейхи веселам, една единствена ситуация има, когато джаназето отсъства и кланя джаназе намаз. Но защо е кланал джаназе намаз? Не. Знаете ли защо? Защото тя, само заради Аллах, само защото си е завързала сърцето за джамията на Аллах субханаху ва та'аля, отивала и чистила джамията. Отивала и е чистила джамията. За чистачката на джамията, Расул алейхи веселам, кланя извънреден джаназе намаз. В извънредна форма. По-различна форма от останалите. Защо? Защото тя се е грижила за джамията. Тя се е грижила за джамията. Сега, между другото, наскоро, докато четех нещо за Кяба, срещнах една интересна случка. Имало от друга държава един човек, но много богат и учен. И като зная, нали, какъв е наградата, какъв е севаба от това да се грижи за джамията на Аллах субханаху ва та'аля, той е много богат, много заможен, обаче отива и се записва да го изберат да е от онези с зелените дрехи, които чистят Каба. Това е специални дрехи има тези хора. И отива и кандидатства. По принцип на тях се плаща някакви пари. Но чистач, нали, хигиенист. Но той отива и се моли да го приемат и безвъзмездно да чисти Каба. Защо? Защото да направи някакъв хизмет за Каба. А напразно ли в момента най-хубавия строеж, най-качествения строеж, най-грандиозния строеж на джунията е наш на мюсюлманите. И това е Каба. Най-грандиозният строеж на джунията, който го има и надзад който е бил, това е нашият строеж на Каба. Проекта на Каба е най-добрият проект. Защо? Защото мюсюлманите обичат джамията. И искат да постъпят отговорно към джамията. Вижте колко хубаво са направили. Най-хубавата климатизация на джамията. Най-добрата организация за безопасност на джамията. Нали, лъжат, че там са мачкат. Не там. Миналата година имаше рекорд на джамията. Вижте, никъде няма на света такава организация с толкова милиони и с толкова малко охрана и с толкова малко щети. Никъде няма. Това е реда в нашата джамия Каба. И както и във всяка една джамия. Тук нашите органи на реда се опитват някакви пъти да правим, нали, нещо свързано за безопасността и така нататък и така. Това са важни неща. Нали. Трябва да има противопожарна система, трябва всичко да има, хубаво да има, трябва да ги има, задължително да има. Но най-добрият ред е там, защо? Защото там има мелейкета. И там
има дисциплина, която идва от Расулова алейхиссалату вассалам. Миналата година имаше рекорд, най-малко хора са загинали. Той е много ясно, че ще умре човек, той е стар. От милиони хора. Ето, в една милионна държава всеки ден не умират ли хора? Умират. Но се опитват да кажат, не, там е така, там е така, там е така. Сега, последно, когато гледах и изпращаха, хора отидаха с патерици. Една жена с патерици, 2 патерици, не с една, с 2 патерици. Миналия път отговорника на умре казваше, че миналата година един човек с инвалидна количка отишъл. Има, отиват. Там има ред. Но толкова милиони, миналата година са отишли над 120 милиона мюсюлмани на Мека, на Кябе. И така по нашите джамии. Аллах да ги препълни, иншаллах. Вие както сте напълнили сега джамията тук, както иншаллах идва Рамазан, да се подготвим за Рамазан, иншаллах. В Рамазан да няма място, иншаллах, да се кланяте отвън, иншаллах. Така да ме информирате, че сте готови да стане, иншаллах, и другата джамия, иншаллах. Готови ли сте? Готови сте, ма само някой да работи. Това едното кафе не е пълно, отправите друго кафе. Наистина имаме нужда от това да допринесем какво една основа наша за ахирета. Да станем една тухла, да станем един двар, да станем, вижте как мислят мюсюлманите. В тази улица има джамия, в другата улица пак правят джамия, по другата улица пак правят джамия. Те не ги правят, защото да се напълнят или защото са пълни. Те ги правят, за да е по-удобно, за да е по-уютно, за да е по-разкошно. Това не е чувал да го напълниш и да го завъртеш и да го хвърлиш. Ако искате пък да помолим Аллах азза ва джалля, ако това е нормата да има по-хубава джамия и тя да се пълни, да направим една дуа Аллах азза ва джалля да напълни, иншаллах. Аллах да напълни, иншаллах. Моля Аллах субханаху ва та'аля, иншаллах, да е доволен от всички мюсюлмани, както тук в вашето село, така и в другите села, че се грижите толкова хубаво за джамиите, топли са джамиите, чисти са джамиите, плащате тока, плащате водата, но най-важното нещо в джамиите, знаете ли коя е? Мирът и щастието. Мирът и щастието. Ма за да има мир, за да има ред, трябва да има присъствие и трябва да има повече четене. Трябва да има повече четене. Аз гледам към часа, на мен ми свършва времето. Аллах да доволим всички вас. Ако имате някакви въпроси, към мен като реален мифтия, може да ги зададете. Но наистина мога само да кажа следното. Аллах да е доволен от всички вас, че пълните джамията, че сте толкова млади, толкова загрижени за джамията, иншаллах. Правите ремонт. Тук преди направихте ремонт на ибадет хането, където се прави ибадет, сега правите ремонт за Коран курса. Това е хубавото, че не е за ифтара, а за Коран курса. Всекъде може да едем. Пък може и да не едем. Може да го видим като Расул алейхи сега. С една форма. С малко земзем. Не е нужда толкова широки ифтари. Малко по-скромно. Но за Коран курса трябва да има хубави условия, както би сте направили. Аллах да доволим всички вас, иншаллах. Сега идва ред на Кези можете да учи повече деца, иншаллах. И чак пак да се включва, ще приложи, иншаллах. Не може да избягвате. Той много обича да учи ученици. Най-старите ученици в нашата област са неговите. В момента. Най-старите ученици. Ако не ти се учат младите, поне старите учат. Ти там си фант. Аллах да доволен, иншаллах. Имате ли въпроси? Има ли въпроси?
Вижте, в момента тече регистрацията на хаджа. Има 2-3 дена още за реагиране и иншалах ще има хадж. Питайте защо е толкова скъп. Питайте, защото наистина хаджа, който беше миналата година, ти беше, да. Хаджа е една сериозна организация. Нашите братя в Арабия са направили един много хубав ред. Вече се знае кой автобус ще те движи, вече се знае коя кухня ще се грижи за теб, вече се знае къде ти е хотел, вече се знае на Арафат коя е палата си, вече се знае кой отговаря за теб. На входа на хотела има дежурни, които те чакат да искаш нещо от тях. Вече има един много сериозен ред. Но за да има ред, трябва да ангажираш хората. А като ги ангажираш, трябва да се плаща. По принцип, това е пакет специален за Европа и за Канада и Америка. За тук, защо? Защото хората искат, като отидат тези 20-25 дни там, да правят ибадет, да го правят в сигурност. Да има достатъчно лекарства, да има достатъчно лекари, да има достатъчно автобуси. Да няма много напрежение. Как? По принцип, миналата година не знам да е имало, но ако има, тя е свързана с посолството. Ние чрез нас, ако има, тя е във вално мюфтийство и то минимизирано 10 човека, но това с техни условия. Например, да кажем, пускат който е хафъз, или пускат най-добрия учител, или пускат най-добрия лекар, или някой с някакво постижение. Нали? Това е изискване от краля. Той има такива условия човека, плаща им той разходите и той ги кани, но с негови си условия. Но през изповеданието, както миналата година, така и тази година, безплатни не може да има. Защо? Защото самия пакет е много скъп. Много е скъп пакета. Над 25 000 реала е пакета, оттам насетне и билета и превоза до Истанбул, над 7000 евро. Той има и други пакети, нали? Това е средния пакет, оттам нагоре има по-скъп пакет, още по-скъп пакет. Зависи от хотела колко е близко до Кябе или колко е с колко звезди и така нататък. Но те сега продават самия пакет. И някой, ако има ният да иде на хадж, да заповяда, ние ще му съдействаме от А до Я. Ще му направим регистрацията, ще му купим пакета, ще му направим пълната организация и Аллах да го покани да стигне до Кябе иншалах. А най-важното, вижте, това е ибадет, който ибадет се прави при възможност. Нали, при възможност. Нали, да си здрав, да имаш средствата, да имаш силата. И тогава Аллах Субханаху ва Та'аля ще те пита, защо не отиваш? Ама сега и много мюсюлмани има, където за всички имат пари, но не и за хадж. Нали, за всички имат пари, но не и за хадж. Това не е приятно. Вижте, това не е приятно. Наскоро имаше една лекция на Даутоджата и каза, че има опасност, какво? Човек, който има възможност и го пренебрегне и умре. Да. На мен не ми се иска да го кажа даже. Но той прилича на друговерец. Това е сериозна работа. А вижте, Аллах командва и здравето, и парите, и абсолютно всичко. Иншаллах ще има хадж, ще става, иншаллах, по-лесно, но няма да става по-евтино. Ще става по-лесно, но няма да става по-евтино. Аллах да е доволен, иншаллах. Алхамдулиллахи раббил аламин. Ал-Фатиха.